Храна ограничение няма. Без простоти, дробове и така нататък и кървища, нали, за слонове. Вие трябва да се гледате основно, ние също ще гледаме, ако има някакви такива. Кое? Не става. Само човешки вата, иначе не става. Така, сега, третата стойка, аз ще ви кажа от колко часа. Внимавай какво говориш, документирам. Третата стойка, последния част от стойката, имате право да храните само с прашка. Повтарям, само с прашка. Това се прави с цел, за да не иска някой неволно или нарочно да приебе то, който, понеже ще има след това въртене на местата. Камене! Да. Не може да купиш. Оклевска храна. Какъв ти е проблема? Дай последния час да не ловил. Не ме ловил, ако искаш. Ама не бе, с прашка, аз защо може да ме обърне нехава. Каквото е за теб, такова и за другите. Отдобче от тези спори, мама да има. Ама не бе, и аз съм за това мнение, аз ти оказах, ама. Ти набуха на една клопка храна и просто... Ама не, аз с прашка само ти я набухам. Това е... Ти няма да ловиш, че стреляш с прашка. Последният част от третата стойка, почиващите състезатели, ще въвикна да изтеглим жребия, за да не губим време след това. Последните 10 минути. Да, последните 15 минути. Защото отиват, като знаеш къде са разминавам брат. И да има 2 часа спокойно за преместване на нещата. Може да подремне. Аз нощ стъката оставам само да нямам. Последният час. И аз тук го ще казва, да не издържам. Продължите го да само да почне да ги лъка. Мога да първиш да храниш. Кой стегли, бе? Тегляне ли е това? Да. Не, аз съм тегляне, да. 15 номер тапа ли? Тапа е. Грабна мръсна тапа. Снупи! Няма 12 место. Тапа не изтегне, да. Това не е за место, бе. Аз за тапа съм дошла градски. 4. Жалко. 4.